тези генерали. Зато летика са близки без сигнали. Охраната им някаква тях не ги спасява. Стъпките са тежки във време за игра. Исус наказа телик във въздуха ги вдига. Огън зад гърба и пора в ръка. Буджо боса като буря, щом припари. Кемал Сойдере чак мъзги прави. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да мират, вдигат пълна пара. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. 24 си им готови за атака. Жени, всичко си има отбора, алени, всичко е в кеш. Чакмат, автомат, всички птички са на крак. Всичко получават само с замах. Кенон Сойдере адреналина вдига. АМГ 6C3 всяка той ще подлоди. Автограф от Румен за всичките мадами. Рамо боса, до дуфето шамари всичките душмани. Тука се събраха босове от класа. Винаги са на хората в устата. Те са на душманите кошмара. Където и да минат, вдигат пълна пара.